Помните ли този робот? Той най-накрая се научи да отвръща на удара. Днес ще ви споделя за най-невероятните постижения в сферата на военните технологии. През последните години много дронове се появиха в света. Запада изобретява все по-нови дронове и Изтока също в това отношение не изостава. А какви всъщност военни дронове знаете, приятели? Предполагам, че никакви. А аз, приятели, именно днес в това видео ще споделя с вас наистина какви уникални дронове са успели да създадат учените и всъщност за какво ги ползват. Този видеоклип ще е много интересен, приятели. В това видео ще научите какви военни технологии са изобретили западният и източният свят и всъщност за какво изобщо те ни помагат и за какво изобщо ще ни помогнат в близко бъдеще. Това видео съм сигурен, приятели, че много ще ви хареса. Ако и вие сте на подобно мнение в края на видеоклипа, не забравяйте един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Също, приятели, искам да споделя с вас нещо наистина много важно. Забелязах от моите анализи в YouTube, че масово хората, които гледат моят контент в YouTube, на края на видеоклипа забравят да се абонират за моят канал или да коментират, или просто да споделят видеоклипа в социалните мрежи. Ако на края на видеоклипа, приятели, видеоклипът наистина много ви е допаднал, много ви е харесал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. И нека, приятели, да спрем до тук и да започва видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Междузвездни войни, хора-киборги, телепатия и бойна микроволнова печка. Всичко това не е научна фантастика, а истинско научно развитие. Споделете този видеоклип, нека повече хора да научат за тях. Нека да започнем. Американски учени са представили най-новата разработка – бойният робот Vision 60. Той провежда разузнаване, картографира терена, осигурява комуникация и дори участва в бойни действия. За тази цел на гърба на Vision 60 е монтиран автономен снайперски модул. Руските конструктори са създали уникален трансформаторен хеликоптер К-226М, който може лесно да се преобразува във всяка от пете модификации. Може да бъде пътнически, превозен, медицински, полицейски или спасателен. За да се замени модула, ще са необходими само 2 души и 2 часа време. Благодарение на коаксалната роторна система, хеликоптерът запазва управляемост в най-трудните условия. Лети денем и нощем, в дъжд и при силен вятър, в планините и над моретата. К-226М може да се издига на височина от 7000 метра, а за легендарният К-53 максималната височина е само 5500 метра. Французите са разработили динамичен камуфлаж за бронираните им превозни средства. Технология, наречена хамелеонов камуфлаж, е направена от много пикселни екрани, управлявани от изкуствен интелект. Компютърът следи промените в околната среда и бързо променя цветовете на панелите, така че превозното средство да остане невидимо и в двете видими и инфрачервени диапазони. Американските пилоти самостоятелно могат да настройват на боеприпасите върху бомба, тъй като с нея те ще могат да променят целата на експлозията, скоростта и радиуса на разпръскване на фрагментите и дори момента на детонация. Израел използва група дронове в бойните операции срещу бойците на Хамас. Мрежа от дронове атакуват врага по координиран начин и унищожават камуфлажната ракетна установка. Само един оператор контролира дроновете. Израелците от много години насам са работили по тази технология. Още през 2018 година те активно са започнали да тестват своите бойни дронове. Тези дронове имат стабилизиращ кардан, на който може да закачите картечница или пък пистолет с подходящ размер. Тези дронове са много стабилни по време на полет и изобщо не отскачат при изстрел. За да компенсират изместването, конструкторите са инсталирали платформа с гъвкави връзки на дрона. Системата работи приблизително ето така. Бихте ли искали да управлявате такъв дрон под прозорците на най-шумният ви съсед? Ако сте съгласни, натиснете лайк бутона. Както знаете, това помага както на мен, така и на този видеоклип да се разпространява все повече. Американците ще използват системата ТОР,
Това е мощна микроволнова инсталация, оборудован с радар и високочастотен електромагнитен излъчвател. Бойната микроволнова печка сваля дронове с тегло до 25 кг и то не един по един, а веднага в цяла купчина. Ръководителят на проекта е споделил, че Тор работи на принципа на фенер. Незабавно неутрализира всички дронове, които попадат в неговият лъч, но има нюанс. Тази технология е с малък обхват на лъча, така че Тор унищожава дронове само при тяхното приближаване. Един подобен Тор струва 15 милиона долара. През 2005 година стратегическата противоракетна система е била въведена в експлоатация в САЩ. Тази система прихваща междуконтинентални балистични ракети извън атмосферата, т.е. в космоса. Но за да свалите ракета, трябва да я видите. Три огромни радарни системи са разположени в Масачузетс, Калифорния и в Аляска. Те постоянно наблюдават небето и космоса в радиус от 2000 км. А Америка също има мобилен радар, базиран на сондажна платформа. Гигантска конструкция с височина повече от 85 метра и с видоизместимост от 50 000 тона. Откривайки вражеска ракета, радара ще даде сигнал от земята. Ракетата прехващач ще започне работата и това е днесна ракета. Тя е оборудвана с тристепенен носител на твърдо гориво, който изстрелва кинетични прехващачи в близкото до земята пространство. Задачата на кинетичните прехващачи е да удари бойната глава на противника с директен огън, следван от помощта на радарни накрайници. Той се прецелва в бойната глава, променя траекторията, управлява двигателите и се движи напречно. Това тежи само 64 кг, но лети със скорост от 10 км в секунда. Добавете към това и скоростта на самата бойна глава около 7 км в секунда и ще получите най-грандиозния инцидент в историята на нашата планета. Кинетичната енергия през блъсък достига 1 тон, което е достатъчно за да разбие бойната глава на парчета. Според някои доклади, Съединените американски щати вече разполагат с около 100 такива ракети. Доскоро Русия изоставаше в областта на космическата отбрана, но на 15 ноември 2021 година беше тествано антисателитно оръжие. Ракетата успя да унищожи стар съветски спътник, който обикаляше на височина от 500 км. Учени от НАСА са сигурни, че този сателит е свален от системата за противоракетна и противокосмическа отбрана. Системата използва двустепени противоракети с два вида бойни глави – ядрена и осколочна фугасна фрагментация в близкия космос. Системата унищожава и двете балистични ракети и сателити, също и хиперзвуковите превозни средства, които не просто летят по дадена траектория, но и маневрират, за да избегнат потенциален удар. Американската система работи само върху балистични ракети. Пред маневриращи цели тя е безсилна. В периода на креда, огромен астероид се е разбил в Земята и ние знаем как всичко е приключило. За да може човечеството да не повтаря съдбата на динозаврите, учените от НАСА са разработили система за защита. Методът на Брус Уилис, уви, не работи. Ако този астероид експлодира в космоса, стотици от неговите фрагменти ще се втурнат към Земята. Човечеството няма да оцелее при такава масова бомбардировка. НАСА предлага друга опция. Учените са изпратили апарат с размерите на кула. Системата се нарича DART. Той се е насочил към астероида Диморф, който се намира на разстояние от 11 000 км от Земята. Достигайки целта със скорост от 6,6 км в секунда, той се е блъснал в астероида. Диморф е астероид по-голям от едно футболно игрище. Въздействието на малък апарат няма да му навреди по никакъв начин, но тази стрелба е нарушила именно орбитата на астероида и го е избутал настрани и този опасен обект е прелетял около Земята. Все още сме далеч от света на киборгите, но роботите пилоти вече са реалност. Американска компания разработва технология за робот-пилот. Този робот изглежда ето така, изобщо не прилича на човек, но се справя повече от перфектно. Той може да вдигне самолета, да води самолета по маршрут и да каца без човешка намеса. Роботът натиска педали, върти волан и чете сигналите. Получава информация с помощта на компютърно зрение. През 2019 година роботът-пилот е преминал тестовете за Федералната авиационна администрация на САЩ и е получил лиценз за пилот. Приятели, ето че минахме малко над половината от този видеоклип. Ако все още не сте го харесали, не сте го коментирали или не сте се абонирали за моят канал с камбанка,
то ви съветвам да го направите, тъй като съвсем скоро ви очакват много нови и интересни видеа. Нека да продължим, приятели! Логична алтернатива на робот, машини, които се управляват от хора на дълги разстояния, само със силата на мисълта. Не, това не е фантастика. Тези технологии се наричат невротехнологии. Благодарение на интерфейса, човешкото съзнание и компютърната система стават едно. Четене на невронно възбуждане, изкуственият интелект разпознава командите и ги оживява незабавно. По същия начин действа и обратната връзка. Информацията от компютъра идва директно в човешкото съзнание с помощта на невротехнологиите. Без да напускат скривалището си, ще могат да контролират бойните дронове като своето собствено тяло. През 2019 година въоръжените сили на САЩ предоставиха доклад, наречен Войник-киборг 2050. През следващите 30 години учените ще надградят напълно войниците и техните бойни навици. Ще се появят супер мускули, супер зрение, супер слух и дори телепатия за супер зрение. Учените разработват изключително функционални компактни лещи. В допълнение към устройството за нощно виждане, в тях ще поставят цифрово увеличение и технология за добавена реалност. Лещите ще откриват и подчертават най-важните детайли от околната среда. Например, скрит враг, супер слух. Войните разработват киберуши. Такъв апарат улавя инфразвук и ултразвук и предпазва войниците от акустичен шок. Учените предлагат укрепване на мускулите с помощта на генетичен сензорен костюм. Светлочувствителните елементи ще бъдат въведени в нервните клетки на бойците, действайки върху неврони със светлини проблясъци. Лекарите ще програмират мускулите за определени дейности. След такова надграждане дори новобранец ще може да се бие като опитен войник и най-фантастичната функция е телепатията. Илон Мъск вече работи над своите чипове Neuralink. Този микроскопичен имплант функционира като приемник-предавател. Неврочиповете се монтират в мозъка на бойците и те ще могат да обменят информация, просто като я прехвърлят от съзнание на съзнание. Някой от вас би ли се подложил на подобно надграждане, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Руският Витяз е единственото автономно подводно превозно средство на нашата планета, който успешно се потопи на дъното на Марианската падина. Японците и американците имат подобни устройства, но всички те получават команди за комуникация с оптични влакна, а Витяз взема решенията сам. Теглото му е само 5,5 тона. Той е задържан на налягане от 1000 атмосфери. Това е абсолютен рекорд за издръжливост за подводните превозни средства. Този апарат е предназначен за изучаване на подводния свят и за подпомагане на моряците в търсене на потънали подводници. Докато руснаците правят безпилотни подводни апарати, американците проектират безпилотни кораби. Това е прототипът на голям надводен дрон. Той вече е тестван и дори участва във военни учения. Корабът автономно плава 7,5 км. Присъединява се към ученията и успешно взаимодейства с други кораби. Сега този експеримент се премества във втори стадий. Те поставят оръжия на безпилотния кораб и разработват бойна програма. Твърдите екзоскелети изглеждат зрелищно в компютърните игри. Сега учените разработват еластичен екзоскелет, който се състои от колан, който е вит около кръста. 4 еластични колана ще бъдат прикрепени към колана. Те плотно покриват краката, вградени в екзоскелета на двигателя. Естествено компенсират усилията на мускулите, поддържат глезена и коляното. В резултат на това човек изразходва 23% по-малко енергия при ходене и това са само първите проби. Учените планират да изработят технологични удобни екзоскелети. Те биха били необходими както на войните, така и на спасителите и на хората с увреждания. Австралийците са разработили екологична версия на хеликоптер Коптер Пак. Тя се състои от раница, към която е прикрепена батерия, система за управление и два ротора с диаметър 90 см. Маневрите на човека завъртват роторите. Дизайнът изглежда малко неудобен, но успешно вдига човек на 15 метра височина. Както видяхте, приятели, тези малки дронове, тези малки устройства могат да променят изцяло нашият живот. А на вас, приятели, този видеоклип хареса ли ви? Не ви ли хареса? Ако ви е харесал, не забравяйте да коментирате видеоклипа. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е много важно и много ценно, приятели. Искам да споделя с вас за моите предходни видеа. Много са интересни, натискайте и се наслаждавайте. И очаквайте съвсем скоро наистина много интересни видеа от мен. Аз съм Айхан Инфая, приятели, и ви пожелавам хубава седмица. И до скоро, приятели. Нека да пътуваме!